моето момиче. Браво на момичето ми. Браво на момичето. Мини, ела мамо. Ела маймуна. Ела маймуна. Какво стане, мамо? Мини. Ела, мамо. Ела, Мини. Мини, хайде, ела. Мини. Какво прави моето момиче? Мини, здравей, мамо. О, ти си напълняла малко. Браво на детето. Браво на детето. Мини. Какво стана, маймуната ми? Ела, мамо, няма страшно, няма. Хайде, мамо. Какво стана, маймуна? Мини, ела, мамо. Мини. Мини, ела, моето момиче. Мини. Хайде, мамо. Ела, мамо. Мини. Добре, вече не си сгъната, мамо. Мини. Ела, Мини.